След 32 години във Франция, повече българин или повече французин се чувстваш? Повече французин. Аз бих казал, че се чувствам като французин в България. Аз повечето от времето си мисля на френски и превеждам на български, като говоря. И затова малко си заплетвам езика и понякога не мога да си изкажа както трябва. Посочи ми няколко разлики между България и Франция. Хората, говоря за французите, нали, са по-спокойни. Не викат на улицата. Децата им не викат също. Не ги оставят да правят каквото си искат, искам да кажа. Защото винаги, ако някой дете вика по улицата, хората ще се обърнат да го гледат и да гледат родителите. Тук е малко почти всичко направено, обаче не съвсем. Там е обратното. Изпипано е. Един пример. Аз отирах в месокомбината, птицекомбината, извинявайте, която се намира към Стамболово. Много добра стока. Патешки изделия и така нататък. Но на вкус много добре. Но намерих кокали в риетките, намерих пера в... Разбирате ли, не много вкусно, качествено, но за съжаление недовършено. Това също го намирам в други стоки, например, даже торбите за буклук, които са паянтови и се разкъсват много лесно. В дрехите, в обувките... Има хубави работи, но това е изключението, а би трябвало да е обратното. За тези 32 години промени ли се по някакъв начин живота във Франция според тебе? Да. Каква посока? На по-лошо. На по-лошо, защото средната класа започна да изчезва. И хората започнаха да стават все по-зли, ни срещу други, но това е генерално, нали? Какво означава изчезна средната класа? Имаше много повече средна класа в 90-те, отколкото в 2020. На какво се дължи това? Това се дължи на такси, допълнителни такси. За бизнеса? Да. Стагнация на заплати, качване на цени и така нататък. И хората, всъщност, им се изчерпва това, което са спестили. Има повече бедни и бедните са още по-бедни. Няма сравнение с тук все пак, но на там тръгват нещата. Здравната система как е уредена там? Здравната система е много по-добра във Франция, отколкото в България. Здравният персонал е много по-обучен и по-внимателен с хората, отколкото тук. Случи ми се едно нещо във Враца. Аз съм свикнал, като се разхождам, да гледам около мене, да гледам архитектурата и така нататък. И изведнъж усетих една болка в кръка. Всъщност бях наденал на един кол, който беше леко така под наклон на една улица под наклон, с една дума, и с острието напред. И се разпорих както трябва. И не очаквах такова нещо, че ще има кол. И от там нататък си гледам по краката в България. Навеждам се, сгървам се ако трябва, обаче гледам по краката. И отивам в болницата на Враца и още таксито ми казва, не съм сигурен, че ще ви вземат. Викам, как така няма да ме вземат? Съм разпорен 10 сантиметра. Аз познавам някой, дето си пръста си е разпорил, обаче не са го взели и трябва да се шия сам. Как така? Значи отивам на место. Това беше като филм на ужасите всъщност, защото
Врачанската болница е много-много зле. Имаше кръв по земята. Пода беше черен, мръсен, отвратително. И те ми викат, те ме взеха. Викат, ама вие нямате осигуровка. Ще трябва да плащате. Викам, добре. Ама трябва да си купите и... Всичко необходимо за манипулацията. Да. Викам, окей. Значи, ваксина за тетанус и така нататък трябва да си купя аз от аптека, която е извън болницата. Отивам в залата за шиене и лекарката ми вика, добре сте се наранили, така, така. Ами искате ли опойка? Викам, ами не. Та вика, как така? Ще ми боли? Викам, що ме питат? И би ми една опойка, която много добре ми подейства, разбира се, защото беше много силна. И започна да ме шия. И аз гледам как ме шия и викам, аз знаете ли, че готвя и понякога пълня пуйки, по-добре ги шия. Тя малко се засегна, не? Ама няма нищо. И обаче беше 20 лева платих. Огромна сума. И после, една седмица по-късно, отирах да ми махат конците. Те ми казаха, няма време за това, оправите си се вие. Викам, окей. Отирах при една друга, в една друга клиника. И имаше много хора, и обаче жената излезе и вика, това момче, ела, някаква млада, 25 годишна сигурно, току-що завършила, ми махна конците, обаче ми ги махна на половина и аз после трябваше да си ги махна вкъщи допълнително, за 20 лева допълнително, това бяха общо 40 лева, плюс ваксината за тетанус и така нататък, които са никакви пари за здравната във Франция. Във Франция това ще струва 500 евро. Всичко това. Цялата тази операция. Но ще е покрита от държавата. Здравната каса. Защото ние плащаме. Там данъците са огромни. Разбира се, ние сме източени като крави от държавата, защото той, който работи, плаща много. И той има как се казва, стъпки на заплати. Например, ако печелиш около 5000 евро на месец, си на лоша стъпка. Ако печелиш повече, си още по-налоша. Колкото по-добре печелиш, толкова повече плащаш. Например, имаше години с нашите сосие, за съдружниците ни, си взимахме дивиденти около 40 000 евро, да речем, на година. Обаче всъщност ние взимахме 60 000 и 20 000 отиваха директно на държавата. Върху 40 000 останали ни слагаха допълнителен данък. Значи плаша съм. За една къща, която имам там, аз плащам около 3-4 000 евро на година за данък, за жилищен данък. А колко ти струва къщата? Какви са цените на имотите там? Те струва около 500 000 евро. Данъка съответства на цената на, на имот. Но тук имам един апартамент в Враца, например. Не бях платил данък 3 години и платих 144 лева за 3 години. Във Франция, като плащаме една заплата за 1300 евро, минималната заплата, трябва да дадем на държавата допълнително 1300. С една дума 2600 евро на един работник. Той получава една част, върху който държавата му взима също. И затова Франция е богата страна, според България, защото се плащат данъци. И аз малко заради това избягах, защото ми е писано да плащам данъци и като нищо не ми се връща, защото аз само давам, никога не съм взимал. Кога замина за Франция? 89-та. На колко години беше тогава? На 14. Тръгнахме с един полски фиат и пътувахме до източна Франция директно. Имахме семейство там. Една леля, която беше избягала от много по-отдавна,
и живееше към Страсбург. И решихме да отидем там. Аз не съм тръгнал с големи очаквания. Аз, нали, съм бил юнош, по-скоро дете. И съм следвал майка ми и с желание, нали, да за пътешествие. Това си е все пак авантюра някаква, която ме заинтересува още на времето. Отидахме директно при леля ми в Хагенал. Това е едно малко градче до Страсбург. И бяхме ходили при нея 86-та година вече. С друго пътуване. И беше окей. Но после решихме да отидем към Париж. И се запътихме към Париж. Първите дни във Франция не са ме учудили много, защото аз говорих френски и английски. Там съм правил няколко университета, но само имам, как се казва, дъг, там се казва. Трябва да има 2 години университет и диплома, междинна диплома, който не е диплома, нали? А каква специалност? На право и на английска цивилизация и език. И после се специализирах към автошколите. Минах изпити и влезах в едно съдружничество с 5 автошколи и няколко години работихме заедно. После се разделихме, аз заминах на Средиземно море, отворих на автошкола там. После продадах, после отирах към Тулуза да отворя една друга автошкола. Колко струва един шофьорски курс във Франция? Около 1000 евро. Минимално. Най-възрастният ти ученик? 82. Как се справи? Никак. Това беше на бабичка. Мъжът искаше да й даде няколко курсове. Проблемът е, че тя беше парижанка и не беше карала от повече от 50 или 60 години. 30 минути ни отнемаха за инсталация на поста, нали? За облегалките, за 30 минути. И аз казах на мъжа, и няма смисъл да си давате парите, за това няма да стане. За първа книжка най-стария ни ученик е на 60. За първи път. Той се справи добре? Не. С годините добиваме навици, които, как да кажа, които влияят върху нашето поведение и как учиме. И тези навици ни пречат всъщност. И с годините мозъка блокира, багира. Като го сложи пред един волан с една кола, която се движи, когато никога не е свикнал на такова нещо. И има 3 педала отдолу, лостове, хора около тях, очите не са свикнали на скорост и така нататък. И е много, много трудно. След 45-50 годишна възраст е много по-трудно, отколкото преди. Имаше една, която... Една? Да. Която не беше много така умна, да речем. Това е ефемизъм. Тя минаваше фризьорство за кучета и 5 пъти го изпусна изпит. Не успя да вземе фризьорство за кучета. Не знам какво е забравила, да шампионира, да мие кучето, не знам. Не знам как такъв изпит може да изобщо да не се вземе 5 пъти поред. И беше на 22 години на времето, но нямаше никакви реакции. Тя направи поне 60 часа в автошколата. Мъчихме се и аз бях назначил двама човека и ги дарах на тях също да кара с тях, защото по едно време се измъчих и аз. И най-накрая дарахме на баба и да кара с нейната кола на
придружение. С придружител. С придружител, да. И тя кара 1-2 месеца и баба и дойде да ни види и каза: не, аз ще платя каквото трябва да се плаща, но не може така. И направи още 40 часа, общо 100. Мина изпита 3 пъти. Успя да го вземе, не знам как. Ама успя да го вземе по много прости обстоятелства. Попадна с най-добрия инспектор, най-милия. Нямаше никой по пъти. Ама нямаше никой. Нямаше стофари, имаше две кръгови движения. Той искаше да си беше на края на седмицата, искаше да си свърши по-бързо да си ходи вкъщи. Претупа я за 10 минути на место на 35 и се свърши. И си за изпит. Кои са по-добри шофьори, жените или мъжете? Жените са генерално по-добри, защото има, как да кажа, имат повече ПТП от мъжете, но са леки. А мъжете не си правят зор, те трепат директно хората. Накажа, те са много по-свирепи по пътищата и безсмъртни, отколкото жените, които са по-размислят. Обаче в един момент това, ако трябва да сме честни, пречи също на движението. Движението трябва да има си ритъм на всичко, което ако се наруши, може да направи малко ПТП. Какви шофьори са французите? Възпитани ли са? Спазват ли правилата за движение? Да, възпитани са, но не в големите градове. Например, в Париж, ако си пешеходец, трябва да тичаш, защото иначе ще се сгазят. И те псуват, между другото, така, свират, нали, клаксонират. В големите градове е така. Тулуза е по същия начин, Лион. Трябва да се тича. Но в друга страна, пешеходците там минават където им падне. Няма пешеходни пътеки, няма светофари, минават където им падне. Значи трябва да си много-много нащрек, за да нямаш проблем. От колко време си в България вече? От 3 месеца. Гордо от 3 месеца, по-малко. Защо реши да се прибереш завинаги в България? Защото исках да сменя въздух, как се казва. Все пак имам гени български. Искам да се върна тук, защото намирам, че страната е като бял лист. С една дума може всичко да се прави тук. Все още. Според мен в България има много, много възможности. Хората... Къде виждаш възможности? В ресторантите, в хотелиерството, туризъм има много, много възможности за туризъм. Аз ходих в Родопите на чудните мостове, на Момчиловата крепост, към Асеноградската крепост и така нататък. Много интересни места. Мислиш ли, че на французите ще им бъде интересно в България? Да, да. Аз съм започнал вече да проучвам малко, пращам снимки. Много хора са заинтересовани да дойдат да пробват. Но това, разбира се, трябва да се организира и във Франция. През агенция, нали, да се направи една агенция и да се предложат трекове и такива работи. Тук е великолепна природа. Вместо да се ходи на трек в Аржентина, може да се дойде в България. Да, ма както ти каза в началото, при нас всичко е почти. Дали ще им хареса това на французите? Ако се организира по френски начин, да. Какво означава по френски начин? Трябва да ма всичко да е изпипано и за това трябва да се направи с хора, които са били в чужбина и които знаят какви стандарти трябва да се постигнат, за да се хареса. Искаш да кажеш, че ние, дето сме си тук, сме обречени? Не, вие сте си свикнали на пущито.
Ама то се свиква с всичко, нали? И после не прави впечатление. Затова... Но аз мисля, че има хора, които се стараят да вдигнат нивото. Бях в Ямбол и разговарях с двама човека от един бутик, дето продават биохрани, хубави кафета и така нататък. И те се опитват да го подредят както трябва. Да имат стандарт. Да имат стандарт. Има все пак хора, които си държат на някое ниво. А другите го правят горе-долу, защото не им пука. И аз мисля, че заради това, как се казва, не им дреме или им дреме. Дреме им. Не им дреме. Не им дреме. И дреме им, пак става. Да. И за това не си довършват работата. Какво е България за теб? Хубава страна. Със спокойно живеене. Има сигурност. Аз съм се разхождал през нощта по квартали. Нямам проблеми. Това във Франция не може да го направя в някои квартали. Особено, че съм бял. Ако отида там, ще иде за безгащи. Не. Страната е сигурна. Природата е много красива. Хората са добри в генерално. Но аз мисля, че те са нацупени, защото са в някакъв стил защит. Така го усещам, да? Те се защитават срещу нещо. Не мога да разбера какво още, но не се усмихват лесно. Защото аз обичам да се шегувам постоянно. И забелязвам, че в магазини и така нататък, те се питат, какво ни иска това? Защо ни говори изобщо? А в Ямбол, например, влизам в един магазин, казвам добър ден. На Франция така се прави. Тя не мъцва. И подреждам се на опашката да си платя. Бях взял прясно мляко и други работи. И тя не говори въобще. Само казва цената. Викам, добре, че проговорихте, защото аз си мислех, че сте глухоняма. И си викам, как ще правим сега? И оня зад мене се изкиска яко. Не знам. Може би не им се желая да работят, да не са там, нещо им пречи в живота, но това не е моят проблем. Нали? Те са да... Приемат хора. Нали? Такава им е работата, да, в крайна сметка. Ако не искат да го правят, да не го правят. А всички от тези приятели, които остави преди 32 години в България, как ги виждаш днес? Добре. Щастливи ли са от това, че са тук? Да. Ама те повечето не са тук. Тези, които са тук, да. Да. Имам един приятел, който се е върнал сега в София. Той беше в Шведия. Швеция? Швеция. Се върна, пак още работи за тях, за предприятието си, но в София. Защо? Защо се върна тук? Поради същите причини като мене за данъци, за спестяване. Наречеме като знаете, че там, например, може да се плаща по 4000 евро данък от заплата на година, а тук почти нищо. Тия пари мога се спестят да се ходи на кафе, на ресторант, на разходки. Какво си пожелаваш? Какво искаш да ти се случи от тук на след на България? Не знам.
каквото се случи. Нямам никакви очаквания. Надявам се, че ще е окей. Че ще има само хубави неща, които ще се случат. Добри спомени. Да срещна добри хора. И така нататък. Чувстваш ли се щастлив тук? То, където и да си, това си е собствено чувство. И да, се чувствам щастлив.